Здравейте, сега ще разгледаме трейдовете, направени през последно време, като ще ги разглеждаме от този дневник, който ви предоставям напълно безплатно, а, до който всеки може да има достъп и ако разбира се интересува, може да го разгледа. Като съм изпратил линк, след като отворите линка, трябва да си направите регистрация в Notion. След като си направите регистрация, трябва отново да отворите линка и вече след това ще имате достъп до този дневник, който предоставям и направих чисто за да може да гледаме заедно и като цяло всеки от вас да има достъп до всеки един трейд, който правя, като днес няма да разглеждаме абсолютно всички, които съм направил тук сделки. Ще разгледаме няколко от тях, най-вече тези последните, които имаме направени в началото на юни месец и евентуално няколко сделки от май. Така, окей, нека започнем с ето този първия бай, който съм отворил тук. Както виждате, ето това е структурата на самия дневник. Отваряте, да кажем, ето това. Има, нали, коя е двойката, посоката, печалбата, датата, риск реворда. След това имате самия сетъп, нали, може да го видите как се е получил. След това имате директно печалбата и загубата от моя личен MetaTrader акаунт и моментът, в който съм изпратил дадената сделка в самата група, нали. Като разбира се имате и ето такъв лог, който може нагледно да гледате колко плюс, колко минус и така нататък. Сега, добре, нека започнем с ето този предпоследния трейд преди края на май, защото наистина беше интересна сделка тук. Както виждате, направихме два бая тук с VIP групата, даже преди малко като правих анализа. Ето този бай тук, къде се намира точно, 28, 28, ето тук сме ние, не, това е втори, ето тук. Така, сега, както виждаме, златото в този момент си беше в абсолютен даунтренд на малкия таймфрейм. Разбира се, големия си остава булиш. Тук, между другото, вижте, че направих едни 3 трейда, които просто не се получиха, защото след голямо движение на златото, просто то си консолидира. Това е цялото нещо. Никога няма да се оправи това, за съжаление. Всеки път много се ядосвам от този факт и продължавам да губа поради някаква причина, нали, след като се е получило някакво голямо движение, тук си викам, тук сега е перфектно за вход, нали, а то точно тогава започва самата консолидация и се прецаквам и в този случай, нали, тук направих 3 загуби, но както и да е, продължавам, нали, с тази позиция, за която говорих. Както виждате, след самата консолидация, нали, малко вече след като приключи, ето тук това падане и обирането на тази ликвидност ми хареса как изглеждат. Наистина доста добре се получи. И имам ето този, мисля, че е 30-минутен ордер блок, който, както виждате, наистина доста добре реагира директно след корекцията. Тук това беше потвърждението, нали. Имахме изчистено вдигане след 8,5. След това директно падане додолу на тази зона, която за мен е наистина доста важна зона, тази 3300. И моментът, в който видях тези две опашки и реакцията от 3300 като цяло, бях почти сигурен, че поне до ето това ниво ще стигнем. Бях сложил първи Take Profit 3315 заради тази ликвидност тук и като цяло за самото ниво. Както знаете, ако сте гледали този предишния клип, 3315 за мен е много важно ниво. И след това директно влезнах на още един бай, заради имам един трендлайн тук. Както казах, не търгувам по трендлайнове, но понякога ги използвам. Наистина ми се получава тук там специално този, който съм си начертал аз, тук там наистина доста добра работа ми върши, но кратка позиция, наистина тази първата беше с цел да стигне догоре, тази другата беше с цел да стигне още по-нагоре, обаче аз затворих изцяло на това ниво, просто защото ми беше стигнала печалбата и моментът, в който видях, нали, как се затварят свещите, изобщо не исках да рискувам повече. Не, че след това наистина не започна едно огромно падане додолу, за което ме е яд наистина, че не го хванах, защото беше просто елементарен сетъп. Но, както и да няма значение, аз, както виждате от самия лог тук,
Много, много рядко влизам на сел, наистина. Вижте колко пъти съм влезнал на бай и колко пъти съм влезнал на сел. От всички тези позиции, само тук, тук и тук. И ето тук онзи ден, не онзи ден, петъка, влезнах още един път на село. Нали? От всички тези позиции, 4 пъти съм влезнал на село общо за самото злато, така че доста интересно, нали? Тези две позиции бяха абсолютно елементарни, просто следвах нивото, блока и моментния order flow, абсолютно нищо, кой знае какво. Като след това, както виждате, пак казвам, села се получи абсолютно елементарен, но няма никакво значение, изпуснал съм го, няма как да си го върна. Добре, загуби няма да гледаме, мисля, че е безмислено. Аз в повечето случаи, както виждате, на мене загубите са ми просто защото съм влезнал в консолидация, абсолютно нищо друго. Повечето пъти самите стопове се удрят, защото двойката решава, нали, да влезе в консолидация. Аз влизам точно там, защото си мисля, че ще направи някакъв обрат. В този случай, вижте, даже допълнително имаме тези реакции тук с Order Block. След това даже тук се получи Double Bottom, който, както знаете, много го харесвам като тип потвърждение за златото и повечето двойки също го използват. Но, уви, не се получи. Виждате, нали, сами, че абсолютно чиста консолидация си стана и вече след реакцията от тук започна вдигането. Така че сами може да разгледате, нали, какви са ми загубите и в какво положение са били. Сега аз мога да ви обобща, нали, какви са ми повечето загуби. Единият тип е този, когато ви казах, нали, за консолидацията. Вторият е когато правя реентри на някоя позиция и просто оттам вече е приключило движението, аз влизам отново. И третият тип е просто неправилното влизане. Това е цялата работа. Има, нали, моменти, в които наистина влизам бай, когато е трябвало да влезна на сел. Ето, всъщност, един директен пример тук. Както виждате, тук търгувам много тежко против тренда, което винаги е много, много голяма грешка. Имайте го предвид. Аз до ден днешен тук таме наистина се изпускам и го правя пак. Но тук имаше наистина доста голям резон да влезна в тези позиции, но уви, те не се получиха. В смисъл, това са ми трите типа загуби. Нямам други такива необмислени или така нататък. Има просто повечето моменти, както казах, са в такива консолидации и когато просто не влизам правилно. Започвам юни с един прекрасен бай, който, дайте да видим къде е. Ето тук беше. Както казах на миналото видео, моите видеа не са обработени, няма и да се обработят никога, просто защото искам всеки от вас, който гледа, наистина да се интересува от това нещо и ако иска да слуша както трябва, нали. Ако му е интересно. Та, започвам месеца с един бай. Ето от тук отново виждате, главно тези байове играят заради 4-часовия и дневния таймфрейм. Ако искате по-дълбоко обяснение, може да видите предното видео, в което наистина ви показвам повече неща. Тук просто само и единствено отново следвам тренда и движението, което се е получило и факта, че имаме наистина доста ликвидности на горното ниво. Чупенето на 3-3-1-5 и ето излизането от тези две ключови нива за мен беше абсолютно индикация, че двойката най-вероятно ще си продължи наистина догоре. Като главен таргет исках да си сложа 3380, но не ми се чакаше, защото както виждате той се удря тук в 9-10 часа. Аз реално когато трейдам златото гледам до 6-7 макс да го държа. В този случай тук наистина стопа, не знам как не го удари, просто беше наистина на късмет. Реално няма нещо, което да ми прави впечатление защо да е тръгнало тук точно. Има просто моменти, в които, знаете, златото просто си тръгва или спира и така нататък. Но доста добре получена позиция. Виждате, аз реално имах и тази ликвидност тук като таргет за обиране. Той се обра този връх и след това просто си държах до някъде, докъдето ми беше комфортно, като дайте да видим колко ми е бил профита. Наистина доста приятен профит с този лот.
е абсолютно перфектен. 260 пипа, абсолютно добра позиция, наистина няма какво толкова да и се гледа на нея. И също така най-вече елементарна. Така, добре, тук виждам, че, че има дубликат, нали, на тези двете позиции, който ще го правя. Така, добре, тези стопове няма да ги гледаме, отново всъщност съм направил двойно. Добре, няма значение, всъщност сега гледам, че просто са се припокрили. Така, добре. Тук какво става? Това е 0,4. Така, добре, на 0,4 сега ще ви споделя тук малко повече за тази позиция, защото беше доста интересна. Отново имаме един, ако не се лъжа, 4-часов блок тук, който, както виждате, такива странни движения се направиха без да се докосне, че в един момент си викам, добре, защо не иска да го докосне и защо не иска да го щупи най-вече това ниво, защото виждате няколко пъти, нали, стига до там, не може да го щупи и пак връща, и пак връща, и пак дига, и пак връща и си консолидира. И моментът, в който видях, че цялата ликвидност тук се обра, бях просто убеден, че от тук ще тръгне движението нагоре. Та, след като се случи това нещо, както виждате, ето тук реших да влезна точно малко след Ню Йорка, просто защото целият ден, виждате, реално се обираше, правеше някакви магари и не беше много ясно положението. След ето тази свещ бях почти сигурен вече, че ще станат нещата, но моментът, в който отново щупихме 5-5 надолу и след това го щупихме нагоре, бях сигурен, че вече оттам няма на къде да ходи и отива нагоре. И си сложих вече тук 3380 като таргет, но ето този бай тук повторен, който се опитах да направя поради отново причината за продължение от самото ниво не се получи. В този случай тук съм изпратил само бая, който съм направил. Нали, аз влезнах два пъти в тази позиция тук, но не съм пратил самата загуба тук, което ще го коригирам. Но наистина доста добро движение, абсолютно изчистено и една позиция, която беше абсолютно по книга. Много ми хареса. Бая тук, който не се е получил, не влияе чак толкова много, така че не съм не съм много очарован от него. Наистина бях почти сигурен, че ще стане, но не се получи. Просто не стана. Но пък за сметка на това, ето директно на следващия ден още едни две позиции, които се получиха абсолютно перфектно наистина и те станаха много добре направени. Обаче аз отново алчния, да не казвам какво, влезнах още два пъти, след това го пробвах, което пак, виждате, нали, аз влизам по повече пъти в някоя позиция, но това е защото специално тук при златото в много моменти ми изглежда, че директно отиваме за all time high. И мога да ви кажа това нещо, което съм забелязал в златото е, че когато тръгне за all time high, ако не си вътре, директно изпускаш. Няма да има корекция, няма да има нищо такова. Ще има нещо изключително минимално и ще от такова място, от което, нали, ще си кажеш, абе, тук няма да тръгне. И то точно за това оттам тръгва и продължава да помпи и да помпи и да помпи. И особено като тръгне с такава засилка, просто съм почти сигурен, нали, че оттам стават нещата и както знаете, ето това ниво 3-4-20 от миналото видео гоним го вече не знам колко време, ще го удари в един момент, почти съм сигурен и тук таргета ми беше отново там, но пак не стана. Но за сметка на това, ето тези два бая тук се получиха абсолютно перфектно. Както виждате, отново просто използвам продължения от гапове или блокове на по-голяма графика с някое друго потвърждение и някоя друга зона като потвърждение и нищо повече. Нали, на 5 минути тук виждате, хубаво тръгнахме, след този импулс и леката корекция беше просто моментът, в който исках да влезна и нарочно влезнах два пъти, защото бях почти сигурен, че тази ликвидност от миналия връх ще се вземе. И то така и стана, нали? Аз даже главно гледах това като таргет, но тук като почна да пада вече, нали, реших да излезна, като
Виждате и тук отново печалбата е наистина изключително добра. А, имам 3 позиции, нали, в ето този случай и 2 позиции в ето тези двата другите бая. Като наистина доста добре се получиха нещата. Но пак не стана, нали. А, пак не станаха тези два бая, по-скоро исках да кажа. Така, минаваме към NFP, понеже то беше в петък. И какво се случва? Златото, както виждате, реално не успя да направи самото вдигане нито от тази зона, нито от тук, нито изобщо като цяло от никъде там. Не, това са били... Значи това е 15-минутен блок, това трябва сигурно да е 1 час и това най-вероятно също ще е 1 или 4 часа, едно от двете. Тези продължения изобщо не се получиха, нали, само това стана и направи блок, който реално изобщо нищо не се получи от него. Но ето за сметка на това, моментът в който удари зоната и започна една тренд консолидация и от тук не можахме да щупиме този тренд лайн, нито 3380 да почне да пада оттам. Бях почти сигурен, че е много, много вероятно двойката да падне до ето тези ключови нива, в които говоря малко повече в миналото видео. И реших да влезна директно след... Така да е по-скоро преди NFP-то. Влезнах преди NFP, още в 1 часа влезнах с малко по-голям стоп, напълно осъзнато, че ще има NFP и може да ми удари стопа и тогава да започне движението, но аз бях почти сигурен, че наистина ще започне едно падане до този блок там, който имаме и така и стана. Нали. Доста добре се получи самото движение. Като след това влезнах и отново на още един бай, моментът в който ударихме дневен блок. Оттам нататък не съм пипал нищо. И ето днес една кратичка позиция, всъщност точно обратното исках да кажа. Позиция, която влезнах в 8.45 в нея и излезнах в 7.15. Нали, както виждате, тези повечето тук са за по 1-2 часа максимално, но има и такива дълги позиции, нали, както казах в миналото видео, днес имаше Bank Holiday, така че нали, нормално да няма някакви движения, като според мен от тук вече наистина движението си продължава нагоре, а в миналото видео може да видите малко по-обстоен анализ, нали, тук на тази ситуация. Това са главно трейдовете, които съм взимал тук последните дни. Както казах, може сами да разгледате всяка една сделка, която съм направил. Най-вече ето тази, например, нали, имаше много, много различни, изключително добри сделки през последните 30 дни. Разбира се, имаше много загуби. Аз даже както виждате, примерно имам една-две печалби, една-две загуби, една-две печалби, една-две загуби. Но в крайна сметка винаги съм на профит, просто защото знам как да регулирам самия риск и ми се получава, когато имам take profit, наистина да избива доста голяма част от загуби и така нататък. Така че сами може да влезете, да ги разгледате всички трейдове, които имам. Просто си направете акаунт в Notion, пуснете ми заявка за самия дневник и съм го направил автоматично да се приема. Просто след като изпратите, трябва директно да рефрешнете и ще имате достъп до това. Като на някои позиции ще пиша каква стратегия е използвана и така нататък. Също така, както виждате, има няколко дублигата тук, нали, специално тези двете, ще ги махна. Тези неща днес съм ги попълвал, така че този дневник го обновявам всяка седмица или всеки 2 седмици, зависи. Не качвам всяка сделка всеки ден, така че просто го следете, гледайте си го, изтеглете си даже приложението на Notion, ако искате да следите по-активно и ще имате достъп до цялото нещо. Изключително изчистено е направено, поне за мен, наистина много добре изглежда според мен самия дневник и ще изглежда още и по-добре, като добавя тези обяснения, за които ви говоря. Така че няма какво да загубите, нали? Просто да следвате и да гледате сами. Може да си се учите даже как се вика, да гледате това, как аз влизам и така нататък и ви да копирате моите стратегии и така нататък. Така че благодаря за този рекап. Наистина малко по-набързо и без толкова обяснения, но това е просто защото повечето пъти сделките наистина са много прости,
не са на късмет в никакъв случай, ако някой си мисли такова нещо. Просто обясненията са прости и в момента, когато ги гледам, нещата изглеждат по коренно различен начин, така че сега като ги гледам наново, нали, мога просто да ви дам по-елементарното обяснение. Ако искате по-обстойно и да може да се научите да търгувате като мен, аз постоянно пиша в моята VIP група, нали, какво, къде, защо влизаме и така нататък. Така че там ще намерите наистина много по-голяма част от обяснения, отколкото в този тип видеа. В този тип видеа просто разглеждаме какви трейдове съм предприел и едно кратко обяснение за тях. Така че благодаря ви, че гледахте и скоро очаквайте още повече видеа.